Добре дошли в Хонг-Конг. Приключението продължава. Здравейте, приятели! Готови ли сте за едно ново, вълнуващо пътешествие? Мисля, че да. Защото ви каня да дойдете с мен, по-наемислено, в едно от най-необикновените кътчета на света – Хонг-Конг. Но преди да стигнем до там, нека ви разкажа малко за самото пътуване, защото то си беше преживяване от филм. Тръгнахме от Пекин и се отправихме към Шанхай с нощен влак. Не просто влак, а направо хотел, и то на релси. Цели 12 часа уют, движение, гледки и едно особено усещане, като да летиш, но без турбуленция. Пътувахме в купе с легла, с бели чершафи и лампички над главата ни. Докато влакът се носеше през тъмнината на нощта, аз стоях на прозореца и наблюдавах как Китай преминава край нас. Градове, планини, светлини, села. Просто магия. А когато пристигнахме, Хонг-Конг. Хонг-Конг е като друг свят. Толкова различен, толкова шарен и толкова жив. Град, който пулсира с енергия от рано сутрин до късно вечер. Град, в който небостъргачите се оглеждат в морето, а планините се скриват в мъглата. Град, в който всяка уличка крие изненада. А храната? Ще ви покажа невероятни улични щандове с плодове, които никога не сте виждали. Представете си нещо между грозде и кайсия, само че с вкус на тропическа експлозия. Или зеленчуци в цветове, които не подозирах, че съществуват. Ще ви разкажа и за още много други интересни ястия. Това не е просто пътуване. Това е гмуркане в култура, вкус и усещане. Ще ви заведа на пазара на подправките, а може би не. Ще чуете шумът на трамвая. Ще вдишате ароматите на сутрешната супа на улицата, а може би просто мислено. Така че останете с мен. Представете ви, предстоят ви емоции, които не се побират в снимки. Ще споделя истории, вкусове, храна, които срещнах, и миговете, които остават са винаги. Добре дошли в Хонг-Конг. Вашият гид глас Атанас.